Добре, днес ще продължим с Ethernet. Предния път ви споменах какво е Ethernet, днес ще се занимавам малко с повече с какво върви по него и какви други възможности имаме. И най-вече вече сериозни атаки върху Data Link. Втория слой от този модел. Така, има някакви материали свалени от Википедия, даже много повече от това, ще апдейтна допълнително. Днес ще говорим най-вече за VLAN-и и се надявам да стигнем до Authentication на края, не съм сигурен, зависи от вас. Така, стандартните неща. Имаме някакъв стандарт, който е Ethernet, който ни позволява да си говорим върху различна медия, да си говорим по един и същ начин, който ни дефинира едни Ethernet фреймове, които изглеждат по този начин. Имаме source address, destination resource address, Ethernet type, payload вътре и чексума на цяло това нещо. Така, сега, реално Ethernet-а много зависи от топологията, която ще използваме. Много топотя ще апдейтна, си мислех точно да сложа тук една картинка за топологията. Пак ще попълня, имате възможност да имате мрежа, която има колизии на физическо ниво, т.е. две или повече машини могат в един и същ момент от времето да изпращат електрически сигнали по жицата, което е проблем за нас. Съответно, за да нямаме тези неща, в Ethernet имаме устройства, наречени бриджове или, както вие ги познавате, свичове, които са мултипод бриджове. Топологията ни е реално как са свързани тези устройства, т.е. нашите клиентски машини заедно с свичовете. И колко места имаме, където имаме колизии, всяко едно място, което имаме, където имаме физически колизии, т.е. електрическия сигнал може да бъде, може да се срещне с друг електрически сигнал, излъчван от друго устройство по кабела, ни е проблем. И затова използваме бриджове. Хъбовете са неща, които са multi-port repeater-и, които просто повтарят електрическия сигнал. Физическата среда, предния път мисля, че бях напълно ясен с атаките, няма да ви повтарям. Формата на Ethernet фрейма, сега запомнете това важно нещо, то е 1500 байта плюс 18, които са ни хедъра. Имаме 6 байта, тук е така destination address, 6 байта source address, 2 байта Ethernet type, тук ни е контента и накрая имаме 4 байта, които ни е чексумата, CRC чексумата. Което означава, че usable data-та в нашия Ethernet frame е 1500 байта. Махаме 18, остават 1500. Това до края на лекцията днеска ще го припомням сигурно 10 на пъти, защото е доста важно. Така, как работи свича? В общи линии имате един стандарт, който е малък, толкова 400 станции, 312 без апендиксите. Съответно не е кой знае колко сериозен. Как трябва да свичва един свич? Основната идея тук ще разгледаме по-внимателно. Като предния път ви казах, че имаме няколко варианта за предаване на данните, като основното, което се ползва е Store and Forward, което използва и някакви буфери. Ще видим за тия буфери след малко. Това, което може да се случи на Ethernet е много често да се флудва с broadcast адреси. Тези broadcast адреси са реално broadcast MAC адреси тук. Някой сеща се кой беше broadcast MAC адреса? Добре, тогава какво е 0000 зал? Anonymous cast, спокойно. Това са, че FFFF е broadcast-а, но целият е anonymous. Също така има един бит, който качи. Който е за мултикаст, да, затова специално имаме някакви слайда малко по-нататък. Да, мултикаста, разликата между broadcast, unicast и мултикаст. Unicast е един познат вече, т.е. тук MAC адрес с някакви цифрички, който е валиден MAC адрес. Към Destination MAC адрес, който е попълнен, т.е. нито Destination, нито source ни, е тук е така, нямат нито Destination, нито source не са broadcast или multicast MAC адреса, са валидни MAC адреси на една машина. Разбирате? Това ви е unicast трафик. Broadcast трафика ви е, когато Destination MAC адреса е FFF всичко,
Source адреса го знаете, т.е. машината иска да изпрати към абсолютно всички в Ethernet мрежата. Мултикаста се различава от Broadcasta, като Destination MAC адреса не е FFF, а тук имаме един бит, който е вдигнат и той казва всички, които искат да получат този MAC адрес, трафик за този MAC адрес. Като идеята е, че имате един протокол IGMP, който се използва за мултикаста, за да може да всяка една машина да може да каже аз искам да участвам, искам да получавам пакети за този мултикаст трафик. Като идеята е, че първоначално тя първо трябва да получи един пакет, след което машината да изпрати да, искам да получавам за този MAC адрес, съответно този мултикаст адрес, искам да получавам трафик. Това стана ли ясно или да го обясня пак по друг начин? Някой да не му стане ясно. Добре. Къде се, само да. Къде се в случая съдържи информация за ето кой си MAC адрес, кой хора искат да получат информация? Зависи от имплементацията. На практика би трябвало да е в switch-а, в тъпи switch-ове, които не поддържат мултикаст принцип, хостовете получават всички мултикаст трафик, след това broadcast. Тоест, ако си вземете non-managed switch, non-managed switch-а в някои случаи, не във всички, в някои случаи, ако е малко по-умно имплементира, мултикаст трафика ще го направи broadcast трафик, съответно от един порт ще го broadcast на всичките си портове. Той ще го копира на всичките си портове. Обаче, ако е тъпо имплементиран, прямо първите switch-ове, които аз съм виждал, те изобщо не поддържаха мултикаст. Тоест, ако MAC адреса имаше мултикаст бита вдигнат, тоя пакет се дропше направо на input port. Не, това е. Да? Това ще бъде така. Това един случай, ако не знае този destination MAC адрес, на кой порт е, той трябва да прати на всичките. Това да получи отговор да го запишете. Зависи. Ти много добре знаеш, че това е мултикаст. Ама не, мисля, дори да не е мултикаст, ако е дори... Да, разбирам те, но... Да, това е когато е пълно имплементиран стандарта. Но тъй като е стандарт, ти можеш да кажеш просто аз не поддържам мултикаст частта на стандарта, разбирате? При което дропиш пакетите и имаш по-голям фрейм рейт, т.е. пакет per second rate, който можеш да постигнеш в този малък чип, без да бродкастваш някакъв трафик. Разбирате? Просто казваме, няма да поддържаме мултикаст, което е totally fine, като го пише на опаковката, казва не поддържа мултикаст и това switch не поддържа мултикаст, разбирате. Съответно те се дропят. Абсолютно същото нещо важи за switch-ове, които са managed и не им пуснете IGMP-то на тях, т.е. те не записват кой порт иска да получава фреймовете за еди кой си мултикаст MAC адрес. Това, което се получава е просто switch-а получава адрес, който е destination MAC адрес, който е мултикаст и директно го дропи. Темата преди, че това е switch примерно, който ще чувства поне едно, ако кажем 100 ръка, 200-300 долара, ако кажем чисто нов, едно 2000 долара. Така. Тук правилото known unicast, т.е. непознат MAC адрес, непопълнен MAC адрес, някакъв адрес, но непознат, който пристигне до switch-а, трябва да бъде форвърднат до всички портове. Това се прави, за да може switch-а да разбере, ако на някой от портовете му е вързан този MAC адрес, LAN карта с този MAC адрес, да може той да научи след това трафика, когато този MAC адрес върне на обратно пакета, да знае, че на този порт вече има този MAC адрес. Обаче, тъй като не знае на кой порт е, отраща на абсолютно всички портове. Това тук го запомнете, защото имаме атака върху него. Така, MAC Learning и MAC Aging. Всеки един порт на switch-а ви, да приемем дефалтен switch, без никакви настройки, ние сега сте го взели от магазина, когато го включите, след като се инициализира, независимо дали е тъп unmanaged switch или managed switch, портът му влиза веднага в един state, който е MAC running. Тоест, вие установявате връзка, физическа връзка, светва ви портчето. Това не означава, че от другата страна switch-а знае какъв е MAC адреса на машината, която е вързана към него. Единственото нещо, което означава светлодиод е, че имате линк между тези две части, което означава, че switch-а знае на колко мегабита трябва да изпраща, с какъв flow control,
тя да изпраща дали е full duplex, дали е half duplex, как тя да се изпраща данните на по кабел. Разбирате? Това е светнатия светодиод. Но случая все още не знае адреса на машината отзад. В този момент потът влиза в learning state, при което той чака да получи някакъв Ethernet frame, нещо такова, при което той си записва source MAC адреса, че се намира на този пот. В случая има таблица с потове и MAC адреси. И знае на кой пот е научил кой MAC адрес. Неприятното в тази ситуация е, че когато вържете повече свичове на един пот от свича, представете си следния казус. Имате един 8 потов свич. То 8 потов свич, очевидно, малко трудно ще ви даде целият интернет, не? Защото има само 8 машини вързани в него. Да приемем, че един от кабелите не е вързан към машина, е вързан към друг свич, който да кажем е с 200 пота. Това означава, че мрежата ви сега стана 207 пота. Даже 206 пота, защото 2 пота ползваме за линка между тия два свича. Ето ни тия 206 машини, които са вързани една за друга. Какво ще стане, ако към този свич, дето е с 200 пота, добавим още нещо, което има 10 000 пота? Това означава, че ако на всеки един пот имаме само по една машина, нашия 8 потов свич на пота си, който е вързан към ония свич с 200 пота, трябва да може да запомни 10200 MAC адреса. Проблема е, че повечето свичове, тази таблица, дето има с MAC адресите и портовете, е малка. И е много скъпа паметта, която използват за този storage. И повечето имат между 8 и 16 000 MAC адреса максимум, които могат да научат. Когато си купите някой по-голям, по-мощен свич, почвате да получавате 128 000, 256 000, някъде там MAC адреса. И някой може да каже, те 256 000 MAC адреса са много нещо. В един data center, където всяка една машина може на себе, върху себе си да има примерно още 100 виртуални машини, 100-200 000 MAC адреса се оказват много бързо свършващ ресурс. Поред тази причина, трябва да разцепи малко тази мрежа. Да. Защо не пазват си до 8 порта свича, не пази MAC адреса само? Нали, свича от среща, защото той си има MAC адреса. Не, свича от среща има MAC адрес за менеджмент, ако е managed switch, иначе няма никакъв MAC адрес. Добре, ако е managed switch, може ли просто да се пази на неговия MAC адрес в този 8 порта? И защо да се пази неговия MAC адрес, като повечето фреймове, които ще пристигат, с дестинация MAC адреси, които са на 8-те порта, source MAC адресите няма да са на MAC адреса на свича. Ще се върнем обратно на логиката за как се свичва пакет. Имаме destination MAC адрес, source MAC адрес, Ethernet tag, payload. Това ни е фрейм, изчакай. Така, това, което се случва е, ние базираме на Destination MAC адреса, лукъпваме в таблицата с MAC адресите и портовете, на кой порт трябва да изпратим е тази дейта. Не така. След което целият пакет, както е 1518 байта, се копира на съответния пот. Целият пакет. Но той се копира без да се промени абсолютно нищо. Това е идеята на Layer 2, нямате имате Destination Source адрес, нямате рутинг информация. Имате само Destination Source, все едно целият интернет е на едно място за вас. В Ethernet специално. При което това, че минавате без някакъв switch, не променя изобщо този Ethernet frame. И source MAC адреса няма да е на switch, през който сте минали. А ще бъде source MAC адреса на физическата машина, която е създала този пакет, този frame. Ясно? Сега изясним си? Добре. Първо, в повечето случаи не е ли по-разумно също и за справяне на четвъртаки, тези, които се контролират да падят в този един сапър. И след това трябва да чакаме през старт, той се закрива през MAC адрес. До един MAC адрес на този порт? Да. Тоест, нека да сведем до следния казус. Имаш един 200 портов свич и този 8 портов свич, не така. На 8 портовия свич искаш да кажеш, че на този порт, който се вързва към 200-та порта, може да адресира една единствена машина, която се вързва 200-та порта, така ли? Ако има такъв сет с някакъв вързани свича, аз писам, че там ще трябва да бъде менедж и така ли ще да се диседнем с този порт. MAC learning.
и да забиеш един MAC адрес, то тогава 8-полтовия switch ще може да изплаща само към този един единствен MAC адрес пакет. А така попадат по дефолт за всички портове, но значи, щом има набързи някакъв свича, то тогава това нещо трябва да бъде менедж и тогава може да смахне този. Добре, обяснявам. Дори да не е менедж, даже ако е менедж е по-интересен, казва, ако не е менедж този свич, и ти го направиш, той да запълни веднъж и завинаги MAC адреса на машината, която е за първ път вързана там. Представи следната ситуация. Махаш кабел от розетката, идва друг студент и се вързва на същата розетка. След това се обади по телефона на админа, за да рестартира този свич, за да може този свич да научи новия MAC адрес. Ако е менедж свича, е абсолютно същото нещо, само че вече не може чистачката да дръпне кабел и да го рестартира този свич, ами ти трябва човека с паролата за свича, за да може да затрием стейта на този порт. По принцип, менедж свичовете позволяват да им забиете статично какви MAC адреси, SOS MAC адреси, могат да идват на съответен порт. Можете да им направите access control list. Или да им кажете, окей, точно това. При първия научен MAC адрес остава там, докато или не клиернем стейта на порта, или не рестартираме свича. И това е валиден казус, който се поддържа от повечето менедж свичове. Което е security measure, който, както виждате, не е много convenient за употреба. Но пак казвам, на този един порт, на 8-портовия свич, не можете да научавате един единствен MAC адрес. Поради простата причина, че този кабел на 8-я му порт, да кажем, ви вързва към 200 други порта, които са 200 други машини. И тъй като това не е рутер, за рутерите ще си говорим след една-две лекции, това, което ще ви дойде, ще бъде SOS MAC адрес на някои от тия 200 машини. Тоест, минимум 200 MAC адреса трябва да научавате в там. Обаче, ако този 200 портов свич е вързан към някакъв по-голям етернет сегмент, като например едни 10 000 порта допълнително, и изведнъж 8-портовия свич не може да свичва. Защото всяко едно нещо, което пристигне на под 8, който е вързан към такива 10 000, реално лова таблицата всеки път. И това се изпраща на всички подове, включваме на под от който е дошло. Има ли вариант този под, който е вързан към Switch, но се казва да се казва, че на него не се помнят MAC адреси, а за него се праща целият трафик. Тогава, ако отрещата страна има свич, то вече ще знае къде да го правят. Значи едно време, разбира и края на 90-те години, свичовете, които се произвеждаха, имаха един порт, или беше първи, или беше 8-ми, или първи, или 16-ти, защото 16 порта беше продавал максимум, който можеш да си позволиш, ако не си някаква голяма корпорация, който беше designated uplink. В момента вече няма такова нещо. Всички свичове са свичове на всички портове, няма значение на кой ще го uplinkнеш. Но тогава идеята на този порт беше, че всеки unknown MAC адрес, destination MAC адрес, frame, който е destination unknown MAC адрес, се фолъдва на този порт, за нататък към мрежата. Това е за навън от свича. Обаче, като ти влиза на този порт трафик, с SOS MAC адреси различни, този порт трябва да ги научава, защото това е начинът, по който работи Ethernet frame, не Ethernet. И единственото, което можеш да направиш наистина е да кажеш, окей, мен не ме интересува твой код там. Аз всеки път ще пращам всичко, което не знам, на там. Което до някъде върши работа, ама не съвсем. Ако правим потомък на Dropbox под нещо за MAC адрес, който не знаем, се окаже, че и нататъка не го знаят, ще получим известие за това или ще си... Няма известие в Ethernet. Ако използвате InfiniBand, там... Нямаме точно известие, по някакъв начин ще разберем, че нещо се чупи. Ами това, което най-вероятно може би ще се случи, е този Ethernet frame да се върне обратно до вас и вие да го фолъднете на обратно пак. Което се нарича Ethernet loop. И тъй като свичовете са доста бързи в тази работа, когато такова нещо се случи, това е точно една от атаката, за която ще ви говоря. Ако отидете в сървърното и погледнете рака за свичовете, те ще мигат нормално е така, няма да има някакъв директен. Няма да има някаква директна връзка между мигането им. И като направите луп, това, което се случва, е, че всичките светодиоди почват да светят е така рано. На всички свичове. Просто гледате как се случва първи свич, втори свич, трети свич, четвърти свич, в рамките на 3-4 секунди вече цялата ви мрежа свети еднакво.
на максимум transfer rate, поради простата причина, че вие сте лупнали другите, сте пратили на втори switch, на трети switch, той го е върнал обратно и той се повтаря вече. Това, че да се създава още един и още един и още един, но много е готово. Така, това ми е MAC address learning. Всеки един MAC address в MAC address таблицата на switch-а има време, за което той трябва да стои там. Което е ще спекулирам тук, просто ще кажа едно число, няма значение какво това. Имате някакво време, да кажем 15 секунди, в което този MAC address няма да бъде изтрит от таблицата. В зависимост от имплементацията на switch-а, aging-а може да бъде с Wordle counter, т.е. най-малко използвания ви MAC address, като ви се напълни таблицата, ще бъде изтрит. И така, докато имате свободно място, само ще се пълнят и в момента, в който се напълни таблицата, ще почнат да се изтриват MAC address. Втората имплементация, която се случва е просто да имате таймер и през някакво време цялата таблица с MAC address се обхожда и ако това MAC address не сте виждали фрейм с него в етия 30 секунди. 30 секунди изтривате MAC address от таблицата. По този начин държите таблицата по-малка, по-компактна, за да може нови машини да ги научавате на кой под са. Това върши работа, ако нямате много broadcast трафик. Ще говорим за broadcast-а след малко. Идеята на aging-а е просто да ви поддържа по-малка таблицата и това се става автоматично дори от най-тъпите switch-ове. Така, как да работи самия switch? Това е псевдокод. Как работи switch-а? Който го интересува как работи switch-а, да разгледа този стандарт 7-а клауза, го описва в 2-3 странички как работи switch-а като цяло. Но тук сме го свели до псевдокод. Значи, получавате фрейма на някакъв под. Проверявате му чексумата, дали е окей. Ако чексумата, защо първо проверяваме чексумата? Защото иначе следващата стъпка е да научите MAC адреса, обаче ако чексумата не ви излиза, е по-добре да го дропнете този пакет, за да не се окаже, че някакъв фейк, грешен MAC адрес се опитвате да запишете за този под. Разбирате? И затова първо проверяваме чексумата, след това лъгваме съответно соца, соц MAC адреса за този под, след което форвардваме този фейк. Форвардът как изглежда, тук е много интересен капсул. Първо проверяваме дали това нещо ни е broadcast, т.е. имаме ли broadcast бита вдигнат. Да, broadcast-ната е, тогава използваме фрейм с send функцията ни, която ни казваме просто, че това е broadcast и това трябва да го изпрати на всички портове. След това проверяваме дали... Не, това не е broadcast, тук е. Тук е multicast. Защо пише broadcast? Защото това тук е мултикаст, със сигурност. Не знам. Не, първото ни е мултикаста. Първото време за мултикаст, че оправя слайдовете, не знам какво така се случило. След това имаме, ако MAC address го намираме, Destination MAC address го намираме в MAC address таблицата, то тогава трябва да го изпратим, този фрейм, на съответния под в MAC address таблицата, който е записан за Destination MAC address. Ясно? И накрая, ако не е някой от тия двете, това е broadcast, трябва да изпратим на всички останали. Така, learning-а, ако това не е multicast, ние си записваме MAC address. Ако не е multicast, ако multicast бита не е вдигнат, което означава, че това не е и broadcast пакет, не е broadcast frame. Постоянно ще бъркам пакети frame, съжалявам за това, нямам гния. Това ги бъркам. На интернет ниво са фреймове, да, дори broadcast-а, тъй като FFFF всичките ви битове дигнати 1-1-1, тъй като този бит няма да е, в случая тук няма да е 0, мачваме и multicast, и broadcast, и само ако не е multicast или broadcast, тогава го записваме в MAC address таблицата. Този source на този pod. Ще го върна обратно тук. В forwarding-а търсим Destination MAC address, дали го знаем под. И ако не го знаем, идваме в този казус, когато отива на абсолютно всички подове. Защо сега това е важно за вас? Да го разбирате и да ви е ясно. Защото един Ethernet frame, ако го broadcast-вате на всички подове, означава, че всяка една машина
може да го прочете. А това е най-нишкото ниво на дейтата. Не? Изобщо не говорим за IP, TCP, UDP и така нататък, пакети, HTTP-та, HTTPS и така нататък. Това е на Ethernet ниво, реално е най-тайна розетка, където е така, където съм вързан, да мога да видя пакет на някой друг компютър в нещо. А ако не го намира в MAC адрес таблицата, го бродкаства. Това означава, че можем да изтрием записите и да подменим нещо. Не означава, че можете да изтриете каквото и да е от Switch, поради просто причина, че единственият начин да го направите е вие да сте администратор на Switch. Но една от атаките, за която ще говорим е MAC адрес флот. Представете си една машина на един код, която просто генерира MAC адреси, Ethernet Framework, с различни дестинации и изгенерирам повече от 8000 такива пакета в секунда. Което не е изобщо голям проблем, 8000. Това е, вие разберете ли, аз на Arduino ще ги генерирам, че стане, няма да има никакъв проблем. Девайса, който ви трябва да направите това флот е 5 на 5 мм. И ви трябва Ethernet под, просто да му зашиете. Толкова голям е. Супер минимално може да бъде това нещо. Замислете се Ethernet под, колко по-голям е, че бъде, може да генерира това нещо. Пускате го и свича от много умен свич става много тъп свич, защото е тук е така, MAC адрес таблицата му е пълна и вече не може да научи нищо. И фолдва абсолютно всички пакети на всички плотове. Дори тези, които не са бродкаст. Това е много неприятна атака, затова има този псев код тук разписан, за да разбира по тази атака. Някой дори въпрос в тази насока? Има ли протоколи, които ползват мултикаст адрес или бродкаст адрес за SOS? За SOS? Не. Това прави. Това е също атаки. Лъна е на SOS-а, е тук е така. И тук... най-вероятно сме го бъркали, това тук трябва да не смееш. Не съм страдал. Тук на лъна трябва да получаваш SOS-а, обаче SOS-а ти не може да е мултикаст. Да, да, нямаш ли такова, което да използва за SOS мултикаст изобщо? Ти може да генерираш такива пакети, да, никой не те спи на този страна. Нека го кажем така, свичовете не са policy makers. Свичовете разбират Ethernet, Ethernet има 6 байта destination, 6 байта source address. Всяка една машина може да се напише какъв си иска MAC адрес там. Базирано на тези правила, които ви показах, свича ще го фълъдне или ще го дзобне изцяло. Ясно? Да. Аз питам, не трябваше да пристига лично на destination, да вземе от хаста? Да. Ако случайно имаме ситуация, където имаме счупен нещо, примерно имаме SOS... имаме казус, когато имаме SOS-а ни unknown... не, тогава е 0-0, broadcast, да ти е SOS-а... Имаме казус, който го ползва това нещо, когато искате да научите всички машини от среща, ама как да кажем, edge case, който не би трябвало да виждате в мрежата. Просто тук си вързваме гащите да не научим нещо, което е мултикаст или бродкаст на един под, поради простата причина, че не трябва да можем да изпращаме бродкаста, т.е. всичкият трафик, който ние не знаем, за къде е, да го изпращаме само на този под. Разбирате? Или мултикаст, където участват мултипъл подове, не могат да са на един под. Не, това е идеята на протокола, на Ethernet. Да можете да правите един фрейм до който е за бродкаст или мултикаст, който е за повече от един под, да можете да го зашиете само на един под. Това не би следвало да се случва. Да. Ако имаме една мрежа, която имаме вече мрежа с Ethernet и така да и аз си по-мързна това нещо, ако хвърна към Access Point всякакви MAC адреси, мога ли да получа трафика на машина върху скада? Да. Access Point екстендва Ethernet върху Wi-Fi, върху Wireless. А за които те след MAC адреси?
Security Tool, като стигнем до последния слайд, ще видиш, че мога да го имплементираме и преди това. Зависимо с как е имплементирано. Очакваш Security Tool да бъде на Access Point в случая, когато говорим за Wi-Fi, очакваш Security Tool да е там. Обаче, ако нямаш Security там тип, отиваш в ресторант и ги питаш за паролата за Wi-Fi, те ти я дават, еми, те си я дали, не. От тази нататък ти си с едно вързан на кабел в тази мрежа, така че няма никакво значение. Да? Не е ли по-разумно, например, ако имаме така мрежа, с мисъл Access Point, да, който е за Wi-Fi, Wi-Fi, после ми помни взема за IP и да е Space, да? IP-то е на следващото ниво. Съответно, нека да стигнем до VLAN-ите и ще разбереш кое е най-разумното решение там. Окей, други въпроси тук? Да? Разрешаваха луповете, че аз не направих. О, не сме стигнали до там. Разрешаването на луповете ни как да решим проблема с лупинга. Казва се STP протокол, спаметен протокол, но е 5-6 слайда за това. Да. Някакви други въпроси тук? Добре. Добре, приключим с това. Значи, следващата стъпка е да разберем Bridge и Switch, пак да припомня. Bridge има два Ethernet интерфейса. Съответно, знае кои MAC адреси са на единия Ethernet интерфейс, знае кои MAC адреси са на другия Ethernet интерфейс. И копира данните, физическите данни, а не електрическите сигнали, данните, и копира от единия си порт на другия си порт. И обратно, зависимост от това дали Destination MAC адрес се намира на другия му порт. Ако знае, че Destination MAC адрес се намира на този му порт, от който получава фрейма, не ги копира на следващо. Това е важно. Switch-а е просто Multi-Port Bridge, т.е. вместо да имате 2, вече имате 8, 16, 32 и така нататък, колкото си искате, да. Как Bridge решава проблема, ако има много вързани Switch-ове от една страна? И ако има, смисъл, ако има много MAC адреси, то не трябва ли да има таблица с MAC адресите на единия Switch, който е модел и на другия, който праща им? Не, то имаш една таблица. MAC адрес таблицата е една единствена на Switch-а. В таблицата имаш клона POT и клона Destination MAC адрес. Destination MAC адресът ти е Source MAC адреса на фрейма, който си научил там. Ето и тук е така, връщаме се Source MAC адреса. Ти тук го върваш Source MAC адреса за едно POT. Което го използваш при форварда го използваш за Destination MAC адреса, търсиш в таблицата има ли MAC адрес, който е там записан и ти знаеш, че това не е ли кой си порт. Таблицата ти е MAC адрес порт. Ако го намериш това MAC адрес, знаеш на кой порт трябва да копираш. Ако не го намериш, му си плащаш на Switch. За Bridge ми е въпросът. Bridge и Switch са едно и също нещо. Разликата е просто, че Switch има повече портове. И таблицата си остава същата. MAC адрес в едната колона, порт в другата колона. Имате бързо търсене, имплементирано в тази таблица. Това е което. Изцяло в хардуера е имплементирано търсенето, т.е. нямате софтуер тук, който слагате на Switch-а. Switch-а е ASIC, което се изабравям. ASIC-а ви е просто един чип, който имплементира логиката ви в хардуера, т.е. чисто на ниво транзистори, имате тази логика и търсенето е вътре така както е имплементирано хардуера. Нямате възможност да смените алгоритъма, нямате възможност да направите каквото и да е. И търсенето ви за всеки един пакет е с константно време. Поради простата причина, че там е на ниво електрически сигнали, имплементирани. Давате му тия данни като MAC адрес и той просто ги разхвърля по транзисторите и връща данни и е то по-по. Изцяло вътре в Switch-а. Поред тази причина може да е много лесно, т.е. не може да изобщо да апгрейдните Switch-а като му добавите към още RAM, за да дигнете размера на MAC адрес таблицата. Тя е вътре в този чип. Идеята тук е, че повечето ви Switch-ове трябва да поддържат много голяма, т.е. много ниска стойност на трансфер, на копиране, на забавяне за копието на данните. Нещо от порядъка на 5-7 милисекунди. Да можете да изкопирате данните от единия порт на другия порт. Защо? Защото като имате voice, видео, тези неща са доста афектирани, когато пакетите им почва да се забавят. Ясно? Добре. Layer 2 switch-овете са си просто switch-ове.
Много пъти ще чуете маркетинг термина Layer 3 Switch. Това не е Layer 3 Switch, това е Switch, който има компютърче в себе си, CPU, което може да прави рутинг. Рутинг е на Layer 3, реално да имате протокол, който се носи от Ethernet. И този протокол се използва за адресиране, като например IP протокол, IPv4. И там можете да адресирате вече към глобалната мрежа. Layer 3 е глобална адресация. Приемете го като Layer 2 са стаите в сградата на FMI. Layer 3 е пощенския адрес на FMI. В пощата не можете да кажете това отива до стая 201. Не, някакси не е много удачно. Въпреки, че може да напишете примерно на колета или на писмото 201, в почтата 201 ще дизрегарнат, не ги интересува. Тя ги интересува адреса и почтенския код на FMI, не така. Съответно това е Layer 3. Layer 3 Switch, това е. Сега Layer 7 Switch, тук нещата стават много дебели. Това е Switch с по-дебело CPU, реално с операционна система и това, което може да прави този Switch е Deep Packet Inspection. Какво означава това? Това означава, че може да отвори дейтата вътре в пейлода на пакета ви. Ей тук е така. И базирано на каквито си искате правила, да каже, искам да го форвардна, искам да го дропна, искам да го забавя. Всякакви неща може да правите. Да? Какво се използват китайнери? Какво? Какво се използват китайнери? Не. Не мога как бавно те се използват, защото не е пенумария това нещо изобщо. Шега. Не би следвало да имате Switch, който прави такова нещо. Защо? Защото това CPU му трябва за други неща. Ще ви разкажа после тези факти. И така, ето ни е нашата мрежа. Имаме един Switch тук и така, имаме 5 машинки тук и така, имаме някакъв рутер от другата страна. Това, което се случва е, че първоначално А иска да изплати към F един пакет. F ни е рутер. Това, което се случва тук е, че Switch ни научава на... Тук е грешна картинката, следващата ще обясня защо. Този пакет се изпраща с source MAC адрес A, destination MAC адрес F. Това нещо Switch ще го получи тук, ще лъдне, че на порт 1 му се набира машина A и след това ще копира, тъй като ще копира този пакет към порт 6, ако преди това F е изпратил някакъв пакет. Ако не е изпратил пакет обаче, какво се случва? Не. Форвардинга. Рула, имаме ли го в таблицата? Ако няма в таблицата, то тогава тази машинка, тази картинка ни е вярна, защото Switch-а ще бъде откасне този пакет към абсолютно всички потове, които има в момента с някакъв линк. Този, който има, който е с този MAC адрес, ще отговори наобратно към А. В случая, като тук вече Ethernet пакета ще бъде F към A, а Switch ще го изплати директно F към A, към A машината, няма да го изплати към другите, той просто пече, че в MAC адрес таблицата, той вече е лъднал, още при първия пакет е научил source адреса на MAC адреса на A, на кой порт е. И това го имаме вече в таблицата. Секунда. Ако вече имаме в таблицата информацията за F, никога пакети от A към F и от F към A няма да отиват към другите машини. Ако точно в тази ситуация, къде е първи изпратник? Нали те всички получават, понеже не знаете, не са най-дестинейшън, макар да се изпраща на всички. Да. И примерно, ако де каже аз съм F. Няма никакъв проблем, да. И после целият трафик към F се изпраща към D всъщност. Да. Това е атака, това се нарича out-of-spoof. Идеята тук е, че Дей не праща само веднъж, т.е. да чака да получи пакет, за да може да изпрати, защото това ако се случи, най-вероятно ще се отговори преди Дей. Дей има някакво време за решение, дали трябва да отговори или не. Затова Дей какво прави? Научава MAC адреса на F предварително, след което почва да фулди постоянно Switch-а с този MAC адрес на F, се намира на този порт, съответно изпраща постоянно пакетчета, които са broadcast пакети. За да не е само F да го получи, т.е. всички на Switch-а да получат, че този MAC адрес, който е на F, се намира на този порт. Това, машините не знаят, че той се намира на този порт. Обаче Switch-а получава тия пакети и
какво се получава? Имате Mac Aging, т.е. след някакво време Switcher ще изтрие даден Mac адрес за даден под. И когато е записал този Mac адрес, който го имаме на под 6 и на под 4 в момента заради атаката, това, което ще случи, е, че ако D под 4 изплаща достатъчно често в пакетите, при прочистването на таблицата, Switcher ще запомни, че Mac адреса на F се намира не на 6-ти под, а на 4-ти под и изведнъж всички пакети вече за F ще отиват на D. Сега, тук е много важният трик, когато се прави тази атака. Вие искате да направите така, че това в кълтава да минава през D и после да заминава към F. Обаче F се намира при вас в момента. Това, което трябва да направите, е да направите така, че D машината да знае, че този Mac адрес не е при нея и статично да му забиете, че той излиза навън. Защото иначе тя си праща пакетчетата, тя и тя сама си научава това Mac адрес. Когато правите атаката, трябва да внимавате малко. Това ще го покажем на демото. Как точно се случва, но готов тулинг за тия неща, да не ги мислим. Така, някакви други въпроси? По топологията тук е, как работи това? Добре, ако те дъмпи постоянно с пакети, че е F, F няма ли да отговори по някакво време? Да, ще отговори, към момент на бой пакета ще минат пак през F и после постоянно пак ще минат през D. Тоест, от ден на ден няма да минава целият трафик през D, ама на D не му пука чак толкова много. Не? Той не е много за reliability, той е за кажба. Да го гледаме така, ако намерите, ако направите вирус, който кара всички банкомати да плюят 20 левки, това ще ефектира само 20 банкомата, не ви пука, важното е, че поне 20 банкомата ще ви фърдат 20 левки. Така. Сега за MAC адресите. Имаме много специални MAC адреси. Първо имате един рейндж, който ви е за Usecast MAC адреси. Като аз следния път ви казах, първите 6 байта са за производителя на устройство. Много от производителите имат мултипъл такива заделени MAC адреси, поради простата причина, че 3 байта не са кой знае колко много LAN карти, а пък те произвеждат с милиони, нали? Съответно, това число тук ще рапне и затова им дават мултипъл, примерно 2, 4, 8, някои имат по 50 такива OE номера. След това имате някакви специфично заделени, които са 0.1 е тук, е така, които започват 0.1.80, са ви мултикаст адреси. Сега и тук е така, има един линк в презентацията, който аз тарикатски съм копирал в едно файлче тук, да може да разгледаме, защото ще стане трудно иначе. Различните стандарти дефинират различни части от тези MAC адреси. И това, което трябва да разгледаме, не са толкова интересни самите MAC адреси, а за какво точно са запазени. Както виждате, имаме резерв за бъдещето, ако трябва да стандартизираме някакви специфични протоколи. Обаче имате Provider Bridge. Не, това защо съм дълго така се. Имаме Provider Bridge Group, Provider Bridge NVRP, тук ще разгледаме малко по-надолу, имаме интересни неща, като всички машини, които са в момента навързани директно към нас, всички машини, които са индиректно вързани към нас. Този адрес не се използва за 802.1Q, което ние виланите ще погледнем след малко. И надолу вече разглеждаме още точно съм го изкопирал в момента това, за да може да се зумне малко по-нормално да се чете. Така, тези тук са Locally Administered Multicast. Какво означава Locally Administered? Това означава, че администратора на мрежата използва тези MAC адреси за вътре в мрежата. Не би следвало тези да излизат извън вашата мрежа навънка, т.е. да фолват вътре към по-голяма мрежа това нещо, тези адреси. И тук имате хоп.
тук имате един параметър сървър, един кернел. Това е когато вие си правите някаква си вътрешна мултикаст мрежичка за някакви девайси. А тук обаче имаше още едни, освен Local Administrator, които всяк не са в таблиците, малко трудно. Така, тя са Local Administrator. Това се намеря още два адреса, които искам да покажа. Link Management, не. Да, Multiple Registration Protocol. Ето е така. Имате за различни протоколи, които вървят директно върху Ethernet. Тоест, разберете, нямате друга адресация, освен Source Destination MAC адреси. Тези протоколи използват мултикаст адреси, за да може да изпратят един пакет от една машина, от един порт, до всички портове в мрежата, така че останалите девайси, които участват в този протокол, да разберат тая информация. Един от тия, тук просто не го намирам, защо не знам, защо не го намирам, един от тия мултикаст адреси се използва за HTTP протокола, за който ще говорим след мъничко. Така. Който го интересува, апдейтнал съм линка, защото в презентацията това беше грешно, явно са го сменили и линка. И следващата стъпка ние да си поговорим за virtual LAN-ове. Идеята тук е малко по-смешна. Имате един Ethernet фрейм, който изглежда така. Това, което можете да направите е да промените малко Ethernet фрейма и да добавите още едни 4 байта, които са вилан tag и Ethernet type. Ето тук е така. Това тук не е Ethernet type, тук е priority на пакета, ще го разгледам след малко. Но идеята тук е каква е. Тия два байта е тук, да ги използвате за да направите в свича, да отделите една мрежа от друга мрежа. Какво може да направите? Представете пак 8 портовия свич. В тия 8 порта имате 4 порта, които се използват от счетоводството. Имате два порта, които се използват от някакви сървъри. Имате един порт, който вие апликате към другия свич. Ако приемем, че този е managed switch, т.е. можете да го конфигурирате всеки един порт, това, което можете да направите е тия сървъри да нямат директно достъп до счетоводството и съответно счетоводството да няма директно достъп до тия сървъри. Как? Като направите един виртуален свич от първите 4 порта, където са ви счетоводството машините. Съответно, счетоводството получава такива портове, такива Ethernet фреймове на всеки един от тия 4 порта. Обаче, свича на всеки един Ethernet фрейм, когато го копира навън към uplink порта ни, 8 порта, му каже, добавя тия 4 байта веднага след Destination Source и Ethernet Type header, ето къде така. Веднага след Destination Source и Ethernet Type ви добавя още тия 4 байта. Когато отиде това на другия свич, ако е правилно конфигуриран, и съответно и тук има същия VLAN tag. Сега за VLAN таговете на бъдещо само. VLAN таговете са ви от 0 до 4095, защото са едни 12 бита, 12 битово число, имате няколко резервирани етапи, които мога да ги ползвате, и по тази причина сте лимитирани до това число от 4095 VLAN. Първи VLAN е обикновено дефалтния VLAN, т.е. всички портове са в този VLAN. VLAN 0 означава, че нямате никакви тагове. И връщаме пак тук. Това, което слагате, това число е тук е така. Да кажем числото 10, VLAN 10. Съответно, изпращате пакета на uplink порта и му добавяте VLAN 10. От другата страна свича знае кои други портове участват в VLAN 10. И само на тези портове форвардва пакета, като го форвардва, само че маха тия 4 байта и го изпраща пак. Ясно? Важното нещо тук, което трябва да забележите, е, че изведнъж, за да можете да постигнете 1500 байта Ethernet frame, Ethernet frame ви трябва да стане от 1518-1522 байта. Трябва да добавите тия 4 байта, защото иначе useful data-та ви става по-малко.
по-малко от 1500 байта. И за да можете да запазите, ето и този Ethernet Frame 1518 байта, свича, който поддържа вилани, трябва да поддържа свичинг с капацитет не 1518, а 1522. Ясно? По-големи да бъдат Ethernet Frame. И така, на връщане на 8-ми под идва пакет, който има VLAN tag и Ethernet type, тук е така. Това, което се случва е, че switch-а вижда тази информация, проверява кои подове участват в този VLAN tag, примерно пак приема, че това е 10, виждаме, че са от 1 до 4, и ако, примерно, Destination MAC адреса е Broadcast, копира този фрейм на всичките 4 пота от 1 до 4. Ако е някой специфичен MAC адрес, който е на един от тия 4 пота, му копира само на този пот. Но това не отива на другите потове, т.е. от 1 до 4 са ни в счетоводството, или кажем 5 и 6 са ни сървърите, 5 и 6 никога не виждат изобщо този Ethernet frame. За тях все едно такъв изобщо не е минал. Да? Да разбираме, че няма начин да направиш broadcast между някакво VLAN. Мисля, ако ти се наложи да правиш нещо, да кажем съобщение, то имаш счетоводство, имаш и други, да кажем, работници във фирмата, искаш да направиш общо съобщение на всички тях. Ако бриджнеш някъде тези вилани, да кажеш, да кажем, сървърите са ти VLAN 20, счетоводството ти са VLAN 10, ако някъде ги бриджнеш, това, че се направи в VLAN 10 и VLAN 20, се обезмисля. Защото ти просто си екстенднал мрежата. Възможно е да ги бриджнеш, повечето свичове не ви дават тая възможност. Обаче, ако си вземете някоя FreeBSD или Linux, можете съвсем спокойно да бриджите два VLAN. Така, да? Това, че и рутера трябва да знае за билайните. Рутера не работи на Layer 2. Рутера рутира, т.е. той трябва да получи Layer 3 информация. Ако Layer 2-то е стигнал до него, е стигнал до него. А, когато свича препращата, и... Така, това, което до тук ви обясних е, че имате потове, които получават Ethernet фреймове, нормални Ethernet фреймове, имате потове, които получават Ethernet фреймове с VLAN tagове в тях. Вторите изискват девайса, който е вързан на тях, да разбира какво имаме тук и така в тия 4 байта. Ако не го разбира, това, което се случва е, че ще трябва да дропне пакета, защото Ethernet type-а тук, когато говорим за VLAN-и, забележете, че е 8100. А когато ви е Pure Ethernet, ви е 0800. Виждате? Съответно, ако го получи с различен Ethernet type, който той не разбира, защото той наистина не го разбира, не. Ако той очаква 0800, LAN-картата директно ще ги дропи тия пакети. Направо драйвера ви, не, няма да е LAN-картата, драйвера ви ще ги дропи тия пакети. Ако го разбираш обаче и вече си го конфигурирал, не, т.е. между разбиране и конфигуриране има една огромна дупка, ако го разбираш, може да не го дропиш, да го доставиш до машината и ако машината вече има софтуерната конфигурация за VLAN-а, да го направи нещо. Ако тази машина не е в компютър, а е в Switch или рутер, то пак имаме ситуацията, ако е конфигуриран VLAN-а, Switch или рутер ще направи нещо с този пакет. Ако не е конфигуриран, този пакет пак ще се дропи. Разликата е, че в първия случай, ако имаме 8100 и 20 не го разбира, това ще бъде дропното на момента, в който прочетем Ethernet type-а тук в хедера. А в другия случай Ethernet type-а ще бъде раздан 8100 и ще бъде деливърна до драйвера на нататък. Ясно? Но ако имаме един рутер за цялата мрежа, да, с някакъв VLAN. Рутера трябва да говори VLAN. Да, да. Аз редовно правя така в сетъп, взимам един лаптоп, който има един Ethernet, един единствен Ethernet, взимам един managed switch, на managed switch-а си правя виланите, които ми трябват, и това нещо, което се случва е, че все едно имам 5 или 10 switch-а, вързани към един единствен под, само че на отделни вилани, и рутера ми вече вижда multiple switch-а. Добре, а мога ли да изложа свича, че порта, на който аз съм вързан е трънк, така че да ми даде... След малко ще обяснявам за трънк аксес. Да, то само с чексмата е проверява Ethernet. Ethernet-а, като Ethernet на ниво Ethernet, за reliability на пакета, за
да провери дали данните са коректни, използва само чексума. Но това е дали данните не са счупили по време на предаването на данните по кабел. Не, но дали е друго 8 или 81, когато си го провери само чексумата или ще... Не, това не проверяваш чексумата, затова проверяваш реално тия 2 байта. Ти четеш тези 2 байта. Чексумата, че е различна за различните данни, които имаш, съответно да извадиш от тези 4 байта да екстраполейтнеш дали Ethernet type е бил 80.0.0.0 или 0.8.0.0 е доста по-тежка задача, отколкото просто да провериш дали тия 2 байта са си тия 2 байта. Много по-лесно, просто отиваш там и казваш то байт, то е. Един компакт съм правиш. Да. Може ли да имаме повече от един вилан так? Можем да имаме повече от един вилан так. В един фрейм обаче, ако използваме само вилани, т.е. ако ни е само вилан capable switch, може да има само един. Имаме следващия стандарт, който ще ви обяснявам, то е QNQ, т.е. вилан в вилана. Тогава в един същ фрейм може да имате наредени 2, 3, 4, зависимо с колко поддържа switch-а като размер на фрейма, на Ethernet фрейма. Така, обаче в един switch може да имате multiple вилани и съответно, както ви казах, 8 портовия switch. Говорихме си за аккаунтинг, те са с вилан 10. Обаче имаме 5 и 6 порт, 2 сървъра. На тях ми слагаме вилан 20. Това означава, че към порт 8, който ни е в линка, веднъж излизат Ethernet фреймове, където вилан ще бъде 10, когато това са пакети изпратени от аккаунтинга. И в същия момент от 5 и 6 под, когато излизат някакви пакети, те ще бъдат изпратени на 8 под, обаче с вилан тайк не 10, а 20. Това става ли ясно? Съответно имате multiple MAC адрес, multiple вилани и multiple виртуални свичове. Все едно сте направили в този малък свич, 2 свича физически и тия 2 свича техния uplink под 8 и сте го закачили към някакъв свич от другата страна, който също разбира вилани. Така, сега, пак напомням за ето това нещо, имате 518 байта фрейм. Минус 18 байта имате 1518, минус 18 байта имате 1500 байта usable data. Имате 2 пъти по 6 байта за source destination MAC address, и тия 6 байта, и тия 6 байта. След това имате 2 байта за Ethernet type. И след това имате, накрая имате 4 байта за CRC. Това са ви 18 байта, които премахваме. Така, сега когато имаме VLAN, трябва да добавим и тия 4 байта, които са за VLAN и Priority Field, ето е така, тия 4 байта. При което, като премахнете 22 байта, ако не можете, ако switch-а ви не поддържа по-голяма мата удар, не поддържа 1522 байта Ethernet frame, вие намаляте вашия Ethernet frame и той става 1498 байта. Има такива свичове, които просто не искат да променят логиката на хардвера, поради просто причина, че са взели ASIC, който поддържа 1518 байта. Обаче искат да поддържат вилани. И това, което правят е, слагат друго чипче пред ASIC-а, който ви е с switching capability-то и просто премахват виланите и сменят виланите там. Разбирате? Добавят още едно и използват чип, който вече прави свичи. Разбирате, той разбира от Ethernet фреймове, ама без тия 4 байта. И добавят още едно чипче от преди или след него, в зависимост от архитектурата на хардвера, където хедълват тия 4 байта. Съответно, Ethernet си мисли, свича, на сика централния си мисли, че това нещо не съществува и го приема като такова, като нормална дейта, а пък преди него това 81.00 е било сменено на 0.8.00. Той си прави свичинга. И след това имате филтър за виланите. Това го има по-ефтини китайски свичлета, които не поддържат 1522. Да. Математиката си е грешна първо. Трябва да ви кажа, че 96. Да, 96. И другото е... А значи ли, че на хостовете трябва да е по-низко MTU и ако MTU-то им продължава да е същото и все пак Ethernet няма възможност за фрагментация, какво става с пълни пакети? Дропец.
Ти на лан-картата си, която я конфигурираш, или на лагера си, която конфигурираш, му слагаш мътъл. И това мътъл обикновено е 1500. Ти изпращаш с 1500, обаче това знае, че не може да работи с 1500, защото на този плод вече имаш вилан. И директно това път. Да, се бъде. Хост трябва да сети, да знаеш сам най-. Да. Имаме един такъв механизъм в TCP, който се казва Path Model Discovery. Model Maximum Transmission Unit. Добре, а няма ли стандарт, който казва, че поне 1500 ще трябва да поддържат всичко устройство? Значи, покрай Quick.co, Google и Facebook бяха направили един много готин ресърч. Колко е Maximum Transmission Unit, който сейфли можеш да използваш в интернет? И то е 1460 се беше някъде. Който е максимум. Като повечето използват 1380-1390 байта като максимум трансмичен. Трансмитивен, не трансмичен. Добре, това ти има ли лани, че му приемаме, ще увеличавате се? Ако продължаш да обичат джобо фреймове, да помня, джобо фреймове беше 9000 байта, би трябвало 9000 байта плюс вилан таг. Тоест не 9000, а 9400. Не знам, не мога да отговоря със сигурност, дали се увеличава. Би трябвало да бъде плюс 9, но плюс 4 май. Така, следващото нещо, което трябва да наблегнем е 802.1.p, което ни е приоритето на пакета. Защо? Секунда, обяснявам го защо, защото тези 4 байта е тук и така. Те са ги ID-то и контрол информацията. Тази контрол информация ни е дефинирана в 802.1.p стандарта, което съм го извадил тук, къде беше, секунда. Добре ден. Явно съм го затворил. Priority Levels. Така, имате quality of service, който може да бъде гарантиран на този switch. Представете си, че на този под получавате много фреймове. Разбирайте, switch-овете по принцип си ги избирате по два критерия. Единия е switching capacity packets per second, т.е. колко фрейма per second могат да бъдат switchвани от един под на друг под. Обикновено това са ви около 100 000 пакета на нормален switch. Като си взимате по-хубави switch-ове, отиват към 1 600 000 пакета per second на един пол. Втория ви критерий е времето, за което един пакет ще бъде switch-ен, ще бъде копиран на друг пол. Което обикновено ми е на по-добрите switch-ове, switch-ове около 7 милисекунди. На по-тъпите switch-ове, на нормалните switch-ове, които ще вземете, не говорим си тук за нещо под 15 000 лева. Тези ще бъдат около 15 до някои до 30 милисекунди за копирането на пакета, микросекунди, извинете, не милисекунди, микросекунди, за копирането на данните от един порт на друг порт. Което си е много, не? 30 микросекунди си е бая забавя. И тези switch-ове, които са с по-голямото време за копиране на данните, тези switch-ове са и с по-малка MAC адрес таблица и с по-малък packet per second rate. Тоест, очаквайте не повече от 120 000 пакета в секунда. Да? Пак с този хора, да. Просто малко по-добър хардуер и по-добре е направена на флапа. Как спида на борта, дали ги Не, теоретично, аз преди път ги бях изварил в презентацията ги има, не ги помня на изуст. Теоретично на 10 гигабитов порт би трябвало 15 милиона пакети пред секунда да бе. Мисля, че това беше, а имаш 1 500 000 на гигабитов порт. Това е теоретичният максимум. На практика теоретичният максимум, ако го случиш, трябва да се дава бая пари за този свич. Идеята е, че замислете се, той трябва да запише данните в някаква памет и да ги копира на друг порт. Тя да вземе решението на кой порт да ги копира и да ги изпрати на тази. Сега си представете MAC адрес таблица от 64K.
65535 MAC адреса вътре. Имате под range, ще кажем 64 бота. Това си е доста редове, които трябва да се обходят, трябва да се измисли някакъв алгоритъм, така че да можеш в тези 7 микросекунди да знаеш на кой пот е и да копираш данните там. Това не е тривиална задача. Имате quality of service, по етапи причина имате и quality of service. Ако на един пот получавате много повече пакети, отколкото реално може да обработи switcher, той може да вземе решение базирано на 802.1 Q протокола, т.е. това, което ви дава един ланд, ви дава и приоритето на тези данни. Тук, както виждате, имате best effort, което е нещо, което ви е стандартно използвано навсякъде. Имате excellent effort, което означава, че се опитва максимално тези пакети, които са с този бит седнат, ще се опитва колкото се може повече от тях да изпраща и по-малко от тия, които са best effort. Тоест, ако получавате в момента много best effort и сте, да кажем, на 70-80% от капацитета на този пот, пакет per second на този пот, имате примерно 10-20%, които са с excellent effort и в случая разбира 802.1Q. Това, което се случи, че на този пот, тези, които са с excellent effort, всичките ще минават, от едно време някои от пакетчетата, които са ви с best effort, ще бъдат добър. Забележете, че казахме около 70%, т.е. това не се случва, когато се напълни на 100%, защото като е на 100%, работата оттеква. Затова алгоритмите работят на по-нисък процент, защото когато сте на 50-70%, на повечето случаи тази логика се включва за quality of service, ако сте дефинирали quality of service. Съответно имате тук critical applications, и съответно в зависимост от кой бит е сетна, колкото по-голямо ви е приоритето, толкова тези пакети ще бъдат с по-голям приоритет копирани, а пък другите ще бъдат дропени. Това стана ли ясно? Добре. Това е приоритето на пакетчетата ни. Пак казвам, имаме само 4094 вилана, даже без 2, 4092 вилана, които може да използвате. Което означава, че ако имате много голяма Ethernet мрежа, и тук под голяма Ethernet мрежа се замислете, тук не говорим за тази сграда, а говорим за цяла София. Имате Ethernet мрежа, която се нарича Metropolitan Area Network, MAN. И в MAN-а имате много закачени свичове, които свичове са закачени към различни сгради. Да кажем, Софийския университет иска да вържи ректората и те не искат да си направят вилан. Върху тази MAN мрежа те си поръчват един вилан, което е много готино. Обаче ако имате повече от 4000 клиента, какво правим? А пък в София има повече от 4000 фирми. Съответно в тази мрежа трябва да може да вържите повече хора. Където се появява и QNQ. Също има едно друго нещо, което се нарича MTLS, но за MTLS е малко по-нататък ще говорим, защото трябва да се говорим за IP-4-3-2. И QNQ какво прави? Ами, главното нещо, най-главното нещо ви е Ethernet frame. Не така. Това ви е стандартния Ethernet frame. Второто нещо, това ви е Ethernet frame с 802.1Q header, което ви е реално VLAN. Долната картинка показва Ethernet frame, след това виждате VLAN и след това виждате QNQ, където имате още един VLAN header, т.е. още едни 4 байта. И вие може да добавите принцип колкото си искате 4 байта, колкото девайса ви поддържа. Съответно проблема на това нещо е, че вие не знаете следващия девайс в вашата мрежа дали поддържа повече от 2. Реално стандарта казва, че може да добавите колкото искате. Колкото девайса поддържа. Ама девайса колко поддържа е въпрос на коя марка девайс сте си купили. И втори въпрос, колко пари сте дали за техния девайс, защото единия девайс, дето е струвал $20,000, е можел да поддържа примерно два пъти VLAN или пък три пъти VLAN. Обаче ако сте дали да кажем, че той е $50,000, изведнъж вече имате 4 пъти, т.е. 4 QNQ. Зависи. Затова QNQ-то има доста проблеми. Сега малко ще отворя страничката, защото така не има стандарт да ги изкопирам в слайдовете. Важното нещо, което трябва да разберете е, че първия
хедър тук, който е QNQ802.1AD е стандарта. Първия е последния, който си е добавил вилана. Тоест най-вътрешният вилан е тук е така, е на първия свич, който си е добавил вилана, а пък най-външният, разбираме този най-близо до SOS с MAC адреса, е на последния свич, който е добавил вилан. Разбирате? Съответно, идеята е, че когато минете към следващия свич, който премахва едно от тия нива, той ще махне най-близкото до SOS адреса. След това ще махне следващото най-близкото до SOS адреса. SOS и до... Защото премахва от SOS, ще маха най-лявата част, ще да ги маха. Следващия свич. Да, защото ще започва от най-стария. Пираме така, имаме интернет фрейм, ето ми гледа интернет фрейма. Добавяме първия вилан на първия свич. Ето той се появява най-близо до SOS адреса, най-хляво. След това добавяме втория вилан от следващия свич, който прави QNQ. Вече тук имаме само 802.1Q, което е само вилан. QNQ ни дава мултипъл вилан. Съответно нямаме следващия свич, не по-големия свич, по-скъпия свич, който прави QNQ. И той добавя собствения си вилан хедър и оставя вилан хедър, който е на този свич. Когато отидем на другия свич, т.е. когато вече отидем, това е в изпращащата част, не е така. В ресивинг частта, първо премахаме синичкото, т.е. това, което е било последно добавено, след това премахаме зеленчкото, това, което е било между другия свич. Каква е идеята на това нещо? Идеята е да направите два свича в офисите ви, да имате един и същ вилан. После от офиса ви, свича, който се вързва с мана, ви дават някакъв друг вилан. По този вилан, вие предавате интернет фрейма за вашия вилан. Тук да кажем, вашия вилан е 10. А интернет фрейма, който ви дава мана, е с вилан, примерно 1500. Съответно, това тук ви е 1500, през мана всичките пакети минават с Ethernet Frame 1500 вилан рейки. Отивате в другия ви офис, другия ви офис получава Ethernet Frame с вилан рейки 1500 и го маха. И остава само вилан рейки 10 и съответно вилан 10 е екстендент от фемей до ректорат. Това е QNQ. Това е за вариант, когато в София ме избрежа и някой праща до Софийски, който праща до фемей. Да. Идеята е, когато искаш Layer 2 свързано между две части в един град или два различни града. Layer 2 не означава Layer 1 да си пуснеш кабел, физически кабел от тук до ректората. Това би било примерно Dark Fiber кабел, който си пускаш. Dark Fiber означава, че от двете страни на кабела само твоите устройства съществуват. Няма никакви повторители на сигнала изобщо, само твоите устройства. Това е Layer 1 свързаност. Директно имаш кабел от едно до другото място. Нямаш никакви устройства, които да играят някакви активни устройства. Може да имаш Layer 1 свързаност с активни устройства, които повтарят примерно оптичния сигнал. Но това е пак Layer 1 и спускаш един кабел. Проблема е, че на този кабел сега трябва да му плащаш найем на шахтите на БТК, найем на това, дето ще отива да поддържа, ако имаш активни устройства, и този кабел ти трябва да си го гледаш, той си е твой кабел. А съответно трябва да го платиш, което от тук до там са едни 13 км сигурно по всичките шахти. Съответно това си е доста скъпо нещо и вместо това си купуваш вилан. Взимаш си кабел до най-близкото ISP, което да кажем отвъд стана миска. Кабелът от там до там си може, от тук до там може да ти е твой. Обаче това е, защото е 200 метра. И си приключваш с тази работа. По този кабел пускаш вилан. Нали, ти не искаш твоите пакети да ги виждат други клиенти на мрежата. Съответно пускаш вилан, който да вързва само твоите пакети с отвъдната страна, където си. Обаче този вилан, ако вече е заед там, трябва QNQ. Трябва да можеш това вилан да го сложиш в друг вилан, да го дадеш нататък. Обаче от тази страна това означава, че и твоя, и свича на MAC мрежата трябва да подържа QNQ. Сега стана ясно. Чисто икономически е по-изгодно да имаш кабел от 200 метра вместо от 13 км. Добре, следвам, VPN или MPLS не е ли по-добро решение? Не.
Защото Ethernet-а, като Ethernet, ако не минава през VPN и MPLS и така нататък, ще бъде с transmission timer, който ти е в микросекундите на случването. В момента, в който това нещо трябва да бъде инкапсулирано в някакъв начин в VPN, трябва да вижда някакъв софтуер през CPU, както и да родиш, това ще бъде забавено и то вече няма да бъде в микросекунди, а в милисекунди. MPLS-а можем ще да го направим в микросекунди, но няма да бъде в никакъв случай в порядъка на 20. Не, вече отиваш на 20 плюс микросекунди, където не, ако ти е time sensitive data, като например на Layer 2 storage, няма никакъв проблем да го направиш така. Други въпроси? Така, последното нещо, което трябва да спомена, VLAN ви е на... Защо? 8100, т.е. 8100 е VLAN. Не знам къде съм блял преди малко, като го писах. Не. Най-вече, че го пишеш долу на картинката. Така. 8100 ви е Ethernet Type за VLAN, т.е. пакета не е с VLAN tag вътре. 88A8 ви е VLAN тага, който ви е за QNQ. Т.е. вътре чакате мултипл тага. Някакви други въпроси? Т.е. има шанс, ако случай не поддържа QNQ, да дропи? Да, ще ми дропи, базирано директно на Ethernet Type, което е напълно вързен казус. Не, той не ги разбира. Това, което ще получите, са дропове на интерфейса. Просто ще видите, че се дропят ваши пакети. Добре, нека да направим сега малко почивка и ще продължим просто.